Здравейте! Детските от нас. В момента сме на разходка в Южния парк. Използваме, може би, един от последните хубави слънчеви дни, за да си направим една семейна разходка в този прекрасен парк. Ето го и батко Алек. Той така много обича да, когато излизаме заедно, да бута количката. Можехме се поставим. Чувства наистина така горд батко. Марк спинка в момента, преди да излезем го нахрани. И сега е спокоен и се разхождаме навън, защото след малко може би ще се събуди и ще огладне. Тази дълга разходка, която сме предвидили днес, съм взела сухо мляко, адаптирано мляко да го нахраня, защото освен, че ще се разходим днес в Южния парк, ще отидем и до един от столичните малове, където ще посетим увеселителния парк, който е на Котлива. Обещава съм на Алек да отидем там и да си направим така... Парадайз център. Да, да си направим едно така авантюристично прекарване семейно. Може би само ние двамата ще се пуснем на влакчето, пък Марк с татко си ще ни гледат отстрани. И затова ще се наложи да направим едно хранене с адаптирано мляко. Както видяхте, преди няколко дена му поставиха 5-валентната ваксина. След нея нямаше никаква реакция, точно обратното. В смисъл, първия път имаше локална реакция на кърчето, зачервяване и болка. Този път нямаше абсолютно нищо. Марк се чувстваше много добре. Нито беше раздразнителен, нито е плакал, абсолютно нищо, което за нас беше така едно облегчение. Много добре я понесе. Другата седмица отново ни предстои вакцинация с стрептококовата ваксина, която ще я заснемем. И така, общо взето, друго нещо, което забелязвам при него е, че напоследък вече много почва като че ли да го дразнят зъбките, може би, защото ръчичките постоянно са му в устата и постоянно се плюнчи и ни такива слюнки се отделят, постоянно му цапат дрешките и го мокрят, затова тук от няколко дена насам постоянно е с лигавника върху него, за да не му се мокрят дрешките. Не може да смогнем на лигавници, постоянно ги сменяме, защото или се е намокрил, или нещо е повърнал и общо взето нон-стоп си ходи с лигавниците. И така, не знам, тези зъбки да много по-лесно да излиза, защото на батко му доста трудно излезнаха. С много така безсънни нощи, с много така притеснения, защото си личеше, че детенството нещо много болеше. Надявам се при Марк нещата да бъдат малко по-така лесни и при него по-лесно да излезнат зъбките. Венеца му като че ли вече започва да побелява, което означава, че явно отдолу напират зъбчетата. Той е само на 3 месеца, но това е смисъл такъв, че на някои дечица, както доскоро чух, може да се и родат с зъбки. Така че може да излезат на 3, на 4, на 5. На Алек, примерно, му излезе на 7-я месец първото зъбче. Ще се качим на по-интересните неща. Така че предстои. Айде, бързо снимаме! За спомен!
тоалетната, в частта, в която е направена специално за малки бебенца, където майките могат да мият и да преповиват своите бебчета, която са свършили някаква работа. Както и ние в момента, майки преди малко хапна и вече свърши голямата работа в памперса. И добре, че са измислили и са направили такива удобства за мъдрите, където могат на спокойствие да правят своите бебчета, да изменят памперсите на спокойствие, да могат да разгледат след това магазините и да се позабавлява в пълна парти както нас на спокойствие, без да плаче бебчето, че се е наракало и се е наръщало. Ние си имаме в всеки случай по една пелена в чантата за такива извънредни случаи, в които ни се налага да се повиваме навън. Това е за сега от нас. Чао и до следващия път!